И от тук, разбира се, има много следствия. Това, което те са отрекли, те са го заместили с техни измислици, които са присъщи единствено на тази секта. Както и нашите зрители вече видяха, вие присъствахте също на протеста срещу така нареченото празненство по случай смъртта на Исус Христос. Какви чувства събуди у вас това мероприятие? Тъжни чувства. Ние също възпоменаваме смъртта на Исус Христос, но акцента ние поставяме върху възкресението на Исус Христос. В символа на вярата ние изповядваме, че вярваме в смъртта, в Исус Христос, който беше разпнат за нас. Той пое върху себе си нашите грехове, той беше разпнат заради нас, вместо нас, умря вместо нас. На всяка една литургия ние се причастяваме с тялото и кръвта на Исус Христос. Така че ние също възпоменаваме този спасителен факт от Божествения домостроителен план, но акцента ние поставяме върху възкресението, а при еховистите възкресения няма. Ето това е тъжното, това е печалното, това е гибелното, това е опасното, това е деструктивното в тяхното учение, в тяхната доктрина. И най-важното, тя е измислена, тя не почива на апостолското църковно учение. Кой според вас трябва да се намеси в процеса за справяне с проблема с сектите в България? Ако обществото функционира като едно цяло, всеки има дълг да се намеси. Църквата, защото църквата сме всички ние, православни християни, които сме кръстени. И тук е огромната вина, огромният дълг не само на църковната иерархия, епископите, свещенството, но и на всички християни, които се наричат миряни, защото всички ние сме църквата. За съжаление, се сещаме май само на Връбница да отидем да вземем една клонка и мислим, че цялото християнство се състои във върбовата клонка. Длъжна е църковната иерархия, длъжна е държавата със своите институции, изпълнителната власт, местната власт, да не се допускат нарушения на законите, да бъдат регулирани със справедливи закони действията на вероисповеданията, защото мнозина от зрителите се спомнят, преди десетина години еховистите съдиха българската държава в Международния съд в Страсбург и беше постигнато извънсъдебно споразумение, че те ще се откажат от своите антиобществени, антисоциални доктрини, като забраната за преливане на кръв, за военна служба и изобщо за обществен ангажимент на своите членове, за сметка на което да бъдат регистрирани. Тогава те бяха регистрирани, те не изпълниха, за съжаление. Проявиха лицемерие, не изпълниха тези свои официално поети ангажименти. Така че всички ние имаме дълг, но основното, това винаги съм го наблягал, основното, с което можем да противостоим на сектите, на тяхната агресивна инвазия, е просветата, а не законовите мерки. Закон е длъжен да постави в равнопоставеност всички деноминации, всички вероисповедания. От там нататък всеки в рамките на закона има право да действа. Това, че ние твърдим, че те проповядват неистина, ние трябва да го проповядваме по-активно и за сметка на тази неистина да утвърждаваме истинската, древната, апостолска, християнска, евангелска истина. Аз мисля, че отправихте едно прекрасно послание към нашата аудитория и като за финал на нашия разговор бих искала
да пожелаете нещо на зрителите ни във връзка с светлия християнски празник Възкресение Христово? Аз споменах и преди малко, Възкресението Христово е основата на нашата вяра. Светия апостол Павел не случайно и не напразно казва: ако Христос не беше възкръснал, празна е нашата проповед, празна е вашата вяра. Тоест вярата има смисъл, добива смисъл само тогава, когато вярваме във Възкресението. Възкресението е исторически факт, то е доказан неопровержимо не само в Евангелието, в извъневангелски, извънхристиянски свидетелства. Разпнатия на кръст Исус Христос славно възкръсна на третия ден и дари на всички живот. Така ние и в паскалното песнопение пеем: Христос възкреса из мертвих, смерт и смерт поправ, със смъртта със смъртта унищожи и на всички, които са в гробовете, дарува живот. Ето защо православната християнска вяра е светла, изпълнена с надежда, с оптимизъм, и то не оптимизъм, простиращ се до края на нашия земен живот, а оптимизъм и надежда, простиращи се в вечността, в есхатона, където имаме надежда, че ще бъдем с Бога в царството на радостта, на светлината и на любовта. Преди възкресението си Исус Христос казва: отивам да ви приготвя място. Със своето възкресение Той приготви място за всички, които живеят с Христа в сърцето, и на всички, които носят Христос в сърцето си, с най-светлия празник, Възкресението Христово, желая сърцата им да бъдат изпълнени с вяра, с светлина и с любов.